Няма ли какво да ми даде енергия? Едно време хапвах една розова пончка от Lidl и бях супер енергичен отново. Сега... Мисля, че ти трябва повече захар. Ама тук нямаме... Виж, няма къде да намеря захар. Що не пробваш със сол? Ха. Добре, да. Това ми дава енергия. Я подай малко от солта, трябва ми за траянките. Изведнъж волята ми за живот се върна.